А1 предлага ексклузивно за телекомите в България новият Xiaomi Redmi Note 11 Pro Plus 5G. Смартфонът разполага с батерия с забележителни параметри, устойчивост и възможност за ултрабързо зареждане. Моделът предлага на потребителите и тройна задна камера, както и 16 мегапиксела селфи камера. Той е съвместим с мрежите от пето поколение и ще предложи гигабитовите скорости на 5G Ultra от А1. А1 и Националната асоциация за приемна грижа проведоха ежегодният пролетен лагер за младежи от приемни семейства. Лагерът Споделяме заедно бе посветен на личната история на младежите, както и на привързаността, принадлежността и връзката с другите. Пролетното събиране за ученици от приемни семейства е част от дългогодишната подкрепа на А1 за каузата на приемната грижа и инициативите на НАПГ. В събитието участваха 20 младежи от 14 до 18 годишна възраст от различни региони в страната, а лагерът се проведе в Националния STEM център в София.